3 лесни стъпки, които да следваш, за да бъдеш по-щастлива в ежедневието си. Първо, давайте си по 5-10 минути между задачите в ежедневието си, по няколко пъти на ден, за време без телефон, по възможност на въздух или сред природата. Второ, италианците имат една много добра фраза, описваща това, което искам да кажа, именно dolce far niente. Просто и накратко казано, нищо правене. Постой в тишина, в покой, без да правиш нищо. Без да мислиш за задачите след работа, без да мислиш за какво трябва да свършиш още през деня. Отпусни се, полегни, поседни, както ти е удобно и не прави нищо. Просто почивай. Трето, в ежедневието си се опитай да общуваш с хора, които ти дават. Дават ти положителна енергия, дават ти усмивка, дават ти нова перспектива. Избягвай хората, които взимат от теб. Тези, които те натоварват, тези, които се оплакват, тези, които крадат от енергията ти. Благодаря ви за подкрепата и коментарите. Харесайте, ако видеото ви е било полезно, и запазете за моментите, в които имате нужда да се връщате отново към него.